Шорт, шорт, шорт. Абе, Мале. беше, бе? Хайм, здрасти. Мале, как губи. Той малко пред мен скочи. Предай си хвърля граната. Аз видях какво стана с теб спектейтор тогава. Има шорт, има и мидъл. Аз ги фанах Аз тема ще на гледам, мидъл. Какво да аз ще идвам аз гледам. ба? И то се бяга от шорта. Тунел. Идва един от мид, идва. Долбоёбы, бля, кто двери держит, сукины дети? Лъкни бе го тура на майка ти. What you doing, ey? Ай, ми оба направиш ги. Fast, О! Бързо дефюзва! еблан. Браво, бе! Какво ще кажеш? Искам сега да мълчиш. Разбра ли Путко? Моквай. You know chick. Моквай. The best player in this team is Agara, but don't worry. Няма да се плашите. Нил, моето достоинство, ясно ли те какво ти казвам, те питам? Добре, Наясно ли си, не ми пупчи тука. на разсрочено плащане. Какво разсрочено? Стига бе, Денов, как ще кажа аз? Пич. Я сега искам си кеш парите. Кеш, знаеш какво е кеш? Да ми ги броиш, така ми ги броиш. Това ти наясно ли си? Добре, хубаво, ще ти дам 2000 лева, ти ги давам. До утре Хубаво. искам да ми ги даваш, ясно ли те? Добре, Искам утре ми ги дадеш. Ако не, остава за мене. Нищо за мене. добре, до утре ти давам 2000 лева. Съгласен ли си? Съгласен съм. Айде. Хайде, изчезвай. Това сте правили. Столовете са мазни. Той получава вече микроинфаркт. Прави се, играйте си просто. Според мен ми свалили гащите, ако си беше у вас. You certainly had other plans for your money. Cool, ugly naked guy lighting candles. Тега вня. Какво направиме, човече, бе? Ай! Найт! Дивата, драги дами и господа! Ресъвва с тир 3! И официално! Тази плюс програма е струшена! Кравите, дайте да видя, искам да видя тир 3 кравите, искам да видя тир 3 кравите, всичките. И този влак също, направихме 12-ка, понеделник правим още една. Наистина оценявам. Какво стана? Изпусна влак левел 5 и тир 3, с която завършихме. Плюс програмата, само трябва да се апдейтне. Te quiero, mi amor. Ме плашат. Скибиди. О, майна. Йо. Сте броем стък. Изискванията рязко нараснаха, защото освен всичко друго, изискванията рязко нараснаха, от жената се очаква да работи и също по-честия случай от жената се очаква да работи и също ще ми идва. Прекалено съм рил с Болят ме вас, това гърдите, казах ще пред ми идва. 80 човека. Както и да е. Прекалено съм рил с вас, това казах пред 80 човека. Както и да е. също да изкарва пари за Тази града е семейния много бюджет, хубава, между но ако другото. може и да прилича на модел на Тази града е семейния много бюджет, хубава, между но ако другото. може Виж, и да прилича на модел на изяла. Виктория Секрет,
Абе, скъпаняци сме. Да. И най-хубавото, знаете ли какво е? Искате ли да ви кажа нещо, което разбрах за сега от книжката? Нали ти си такъв, седиш и си казваш, аз тук сгреших, примерно, аз съм бати букука, гледай какви работи правя. Има хора, дето са много по-зле. И другото, което е, всички сме така. Абсолютно. Питам, кажи. Как се губя деца? Виж сега, ти си някакво дете, ти си на 10 години и... На кой отбор в Лондон има най-много фенове? На Тотнам. Аз съм била на Тотнам на концерта на Травис Скот, беше много яко. Име да си изкарате готино всички. Благодаря ти. Давайте с сапорта Лил Кенг, давайте Лил Кенг. Абонирайте се за краски в YouTube. Изтърнете абонат на SSK Figure в Twitch. Чао. Айде, чао, лека вечер. Лека И вечер, приятни Марти. спомени. Бащетка чалката. С главата надолу. Какво може да се обърка? По принцип не би трябвало нищо да ми стане. Чакай. В страх ме. Лапи, къде е да не го ударя? Един от любимите модератори. Къде е Радко? Къде е Ватев? Ватев тука ли си? Никой нищо не казва, всеки идва, пише какво става тука, тръгва се от стрима, аз съм объркана. Това го фърляме или ще го оставя? О, майко, как паднах! О, чат! Чат, ще да умра току-що. През калашника дупча, ама с оптика не мога. Ясно. Един долу, чак. Защо нямам патрони? Мидъл, разбит. Двама мидъл. О, вече е дошъл близо. Леле, на 15 е бил. Не съм депозирал, продавам други скинове. Снайпера 300 демидж и Ники ми вика... Не знам какво. Ох, то Ники направи. Снайпера му беше 30 000 с пистолета. 300 демидж му бих, бе, брат. За снайпера. С снайпера 30 000, върни си вода. Оф, не ми се коментира, брат. Стефане, ти колко демидж биеше с скара? 300. Не, преди това, като са багна там или ако е нормално. Не минава патрона ли през него, какво? Явно. Просто... Ти не видя ли? Ма как така, бе, брат? Дори... Брат, аз го емвам в главата, бе, лут. Може да не си го оцеля. Абе, да. Я му дайте клипа да го гледа на 0,1 милисекунда направо. Дали не съм го оцелил? Виж Lone Wolf панталона, му ти хареса повече. Защото да кажеш, искам Lone Wolf. Там е. Фу! Боже, господи, боже. Мисъл, брат, наби ми. Още един има. Не, брат, стима. Стима да си изкарам вандала. Още има. Последния мид. Рязко нараснаха, защото освен всичко друго, в по-честия случай от жената се очаква да работи и също... Болят ме гърдите, ще ми идва. Прекалено съм рил с вас, това оказах пред 80 човека, както и да е. Също да изкарва пари за семейния бюджет, но ако може и да прилича на модел на Виктория Секрет. С главата надолу.
Какво може да се обърка? По принцип не би трябвало нищо да ми стане. О, чакай! В страх ме е! Ела, къде да не го ударя?